Дами и господа, добър вечер! Чуваме ли се добре? Аре, ще преборя до три. Искам всички да скачаме, искам всички да дойдете малко по-близо от това. Готови ли сте? Аре, едно, две, едно, две, едно! На колело би изглеждала добре, ако ти и аз го караме. С кола в пламъци ще ходим на море, вечерта ще я поправиме. И едва се почва филма, за голямата мечта. Аз и ти ще бъдем пак героите на вечерта. Даже и с теб не стигнем в рая и само до ръба. На планина не е толкова висок, ако заедно катерим се. Някога ще се изгубим в града, лудичко, ако намерим се. И догато всички тръгна и разчисти се дима, аз и ти ще пътем пак героите на печета. Даже и с теб не стигне в рая, а само до ръба пропаста. Хайните си мога, аз да ти призная. Обаче аз пея, обаче аз не чувам вие да пеете. Само виждам брат ми да танцува. Аре, сега искам да направим една кратка разпявка. Това парче се казва "Даже да не стигнем". И сме го написали ние. Обаче много от вас, както много от нас го знаят като "Уо-о, уо-о". Нали? Аре, сега искам да ви чуя да пеете с пеете. Аз казвам "Уо-о, уо-о". Вие сте! Даниел Варнава! Уо-о! Уо-о! Аре! Аре, пак! Уо-о! Уо-о! По-силно, по-силно! Аре! Уо-о! Уо-о! Вие сте! Чест на нас да пеем пред вас тази вечер. Баб Мими, нямаме нужда от това.